Уебинарът е част от информационна кампания по проект Общата селскостопанска политика. Научи повече с финансовата подкрепа на програмата ИМКАП на Европейския съюз. Здравейте! Започва уебинарът, организиран от AgroTV. Запазване на почвеното здраве – една от приоритетните цели на новата обща селскостопанска политика. Уебинарът е част от проекта ОСП научи повече, съфинансиран от програмата ИМКАП на Европейския съюз. Започваме с едно кратко, много хубаво клипче, изработено от Европейската комисия, което повишава почвената култура. Did you know that without healthy soils, there would be no food on your table? That many textiles wouldn't exist? And that there wouldn't even be any wood? If we didn't have healthy soils that filter water, there would be more floods, more droughts, more carbon in the atmosphere. And definitively, less life. In fact, about 25% of European land is affected by water erosion. And the costs associated with soil degradation in the EU may exceed 50 billion euros per year. Without healthy soils, our planet would look very different. We have to make changes. We have to act now. It's our mission to heal the Earth together. Healthy soils, healthy planet, healthy people. Caring for soil is caring about life. Стратегия за опазване на почвите до 2030 година представи Европейската комисия през ноември миналата година. Как така отдаденост за все по-добри реколти и големи печалби, здравето на почвите стана част от амбициозния зелен пакт? Тревожните факти са много. Една цифра обаче, обобщаваща и стряскаща, дава отговорът. 70% от почвите на Европейския съюз не са в добро състояние. Ако тази тенденция се задълбочи, последствията могат да бъдат пагубни – екологични, социално-икономически. В следващия програмен период на новата ОСП трябва да се започнат действия, които спират деградацията на почвата, а през 2030 година да се постигнат търсените резултати. Съзнават ли фермерите голямата отговорност, която им се отрежда в тази кауза? Нека да ги чуем. Това е нашето злато. И не само за нас земеделци. Аз мисля, че за всеки българин българската земя, пак повтарям, това е най-доброто кътче на земното кълбо. Плодородни почви, слънце и вода. Здравният статус на почвата е от изключително значение, защото тя е основният източник на енергия и храна за растенията. И когато ни съживим този ресурс, почвата ще ни се отблагодари многократно с предоставяне на нашите растения, всички необходими за жизнения цикъл органични хранителни вещества. И този цикъл е също в направлението за зелената сделка. Ние ще възродим самовъзстановяващите си и възобновяемите източници, както на енергийни източници, така и източниците на храна. Значи зеленото торение, влагане на органични торове, на биологични активни вещества, в пъти ще увеличат плодородния ресурс на почвата, хумусното състояние. И още един важен елемент, който е залегнал в зелената сделка, това е съдържането на въглерода в почвата и усвояването му от атмосферата, така че ще намалим въглеродния отпечатък
от произвежданите от нас продукти. Земята ни е основното средство, което ние обработваме. Това е от огромно значение. Като цяло, категоризацията на почвите не е направена на празно през годините. Не на празно е имало райониране, което в момента много малко, ако трябва да говорим за политики в Министерството на земеделието, много малко хора се съобразяват с това нещо, но ще ви върна през годините назад, на по времето на АПК-та и ТКС-та, искам да ви кажа, че всяко едно въдство или производство е било плановано и правено точно там, където му е било мястото, и то е било точно съобразено с това, с категоризацията на почвище, структура, състав, киселинност, алкалност и така нататък. Това е една наука, която не съм толкова добре запознат, малко по-повърхностно, но почвище са от огромно значение за развитието на каквото и да е вид растениевъдство. В България нямаме такъв огромен проблем с ерозиране на почвище. Казвам, такъв голям проблем не, че нямаме. Има определени райони, където това си е сериозен проблем. Почвата е състояние за почва и състояние за върша заведението. Всички изследвания показват, че почвите за тези десетки години са доста обедени, доста деструктурирани. Хумусът доста е намалял и разнообразието на микроорганизми, които са в основата на почвеното здраве, е силно, силно намаляло и като видови, и като количество микроорганизми. Един голям проблем за почвите е липсата на органично вещество. Органичното вещество идва по няколко параграфа. Един от параграфите е животновътството. Ние в България се неглижира животновътството. Много се неглижира, а то е спомага за подобряване на почвите. Изобщо той си един кръговрат. Почвите за нас са най-важното нещо, естествено, така е. Ние на тях разчитаме, за да вземем добра реколта, така че ние гледаме да ги опазваме. Гости на днешния вебинар са професор, доктор на науките Ирена Атанасова, директор на Института по почвознание, агротехнология и защита на растенията Никола Пушкаров към Селскостопанска академия, и Таня Георгиева, експерт в Национална селска мрежа. Обръщам се към вас. Проличава ли осъзнатата необходимост от грижа за почвеното плодородие от това, което чухте? Наистина много добре сте подбрали, госпожо Спасова, това видео. И тези колеги, фермери, които се изказаха, видно е, че те усещат пулса на почвата, защото почвата е една жива система, но една много недооценявана природна система. Може би от всички природни ресурси почвата е най-недооценявания, да не кажа подценяван природен ресурс. Професор Атанасова, какво се случва, ако човек надникне вътре в почвата? Както казах, това е една жива екосистема. Самата почва е жива екосистема. Тя съдържа всичките тези компоненти между това са неживата и живата природа, между които има пренос на енергия и материя. Почвата обаче, както бе споменато и в видеото, вече на европейско ниво и в България е изключително подложена на деградационни процеси. Това е както в резултат на усиления антропогенен натиск, така и в резултат на климатичните промени. Но в обществото не се осъзнава като че ли добре какво представлява почвата за живота на Земята. В така моя професионален път често съм срещала колеги и хора, които в чужбина, които не се занимават професионално с почвознание. В английският език има една дума за почва – dirt, което буквално означава мръсотия. Така че, според мен, наистина трябва в училищата, в началния, средния курс, в висшите училища да се въведе специалността почвознание, за да може от ранна възраст хората да осъзнават, че наистина грижата за живота, това е грижа за почвата.
Никой от нас не осъзнава, че този тънък слой под краката ни, в него се крие всъщност ключа към нашето бъдеще. Ключа към нашето бъдеще, защото почвата притежава функции, които поддържат екосистемните услуги. Да. Това е осигурява храни и биоресурси, поддържа хидрологичния цикъл, задържа в себе си, филтрира и пропуска водата към подпочвените води, управлява биогеохимичните цикли на основните хранителни елементи, азот, фосфор, калий, задържа и други микроелементи, задържа въглерода в себе си, поддържа почвеното биоразнообразие. Ние, учените, които се занимаваме с почвознание, често обичаме да казваме, че в една лъжичка от 5 грама, малка чайна лъжичка, се съдържат толкова микроорганизми, колкото са хората по света. Хората на Земята, милиарди микроорганизми. Любопитни факти, се казва. Какви са впечатленията ви от чутото в видеото с български фермери? Разбират ли те значимостта на почвите? Здравейте от мен. Благодаря за поканата по тази така изключително интересна за мен от много години тема. Сега, общувайки много години с колеги фермери, разбира се, нивото е много разнородно, в зависимост от степента на напреднали технологии, осъзнатостта на самите фермери. То е разнородно от нас, разнородно и в Европейския съюз като цяло. Но така или иначе, последните, може би, над 6-7 години, това се усеща все по-усилено в сред нашата земеделска общност. И дори без някакви таргетирани и целенасочени схеми за подпомагане, те сами виждат, разбира се, водени от по-осложняват се икономическа ситуация, по-високите цени на всичките техни входящи материали, които трябва да закупуват, но и от резултата, който получават от добива си, когато приложат и тези, които прилагат и се осмеляват вече години да прилагат по-щадящи технологии, те сами виждат един от друг от себе си какви са резултатите и така някак си се разпространяват все по-интензивно тези практики. Има изключително разбиране у фермерите. Аз не знам защо така има някакво подценяване един вид, че те не са запознати. Напротив, с толкова компетентни и грамотни колеги може да сте пълна нашата страна, не само нашата страна. Те имат дори така смелостта и увереността и амбицията да спорят с колеги от академичната общност. Много са интересни тези разговори, но според мен е действително не от днес, а от вчера. Те са озряли за това, че, както каза Краси Кумчев, другите колеги също казаха, това ни е нашето богатство. С него започва и с него завършва земеделието. Да, те не може да ви кажат някакви академични постулати, защо, примерно, повечето от тях, но има такива, от които може да чуете академична терминология, защо за тях това е важно. Разбира се, те го виждат през финансовите си резултати, колко е важно това цялото нещо. И все пак, с какво трябва да сме наясно преди дебата за почвеното здраве? Ето въпроса, поставен от Александър Китев. За да говорим за опазване на почвата, трябва да уточним и да изясним в какво състояние всъщност тя се намира, дали въобще има нужда от опазване и ако има нужда от опазване, защо се е стигнало до там, че тя да трябва да се опазва. Определено десетки години интензивна обработка са довели точно до нейната деградация, до загуба на плодородие в рамките на 80-90%. Така че наистина момента за промени е настъпил и е назрял. Практиките за опазване на почвата, всъщност от много отдавна е ясно какво означава здрава почва. Това не е нещо ново и не е нещо модерно. За това нещо се говори и се изследва и се работи. Много институти световни и учени работят в посока здраве на почвата. Там много отдавна е уточнено и установено какво означава здрава почва и какво означава нездрава почва. Така че спокойно може да се стъпи на целият този световен опит, за да се даде дефиниция какво всъщност е
има предвид под опазване на почвата. И другото, което е още по-хубавото, е, че вече има методи, които се прилагат от десетилетия, точно за опазване и за оздравяване на почвата. Така че всичко това е от десетилетия ясно. Има на какво да се стъпи. Едно от основните неща, особено в зърнопроизводството, е спиране на обработките. Това е основният проблем за деградиране на почвите и за състоянието, лошо състояние, в което те в момента се намират. Практиките показват, че именно спиране на обработките и преминаване към, нали, то е познато с много имена, нотил, консервационно земеделие, регенеративно земеделие, сега вече му се дава и четвърто име въглеродно земеделие. Много, много е добре да се изясни това нещо, че защото на хората, които въобще нямат общо с земеделието и не са въобще в тази тематика, си мислят, че става въпрос за съвсем различни неща, за коренно различни неща. В крайна сметка ние говорим за едно и също нещо. И това е много важно да се знае, а не постоянно да се разводнява и за един и същи проблем да му даваме различни имена и ние да си мислим, че това са различни подходи, различни възможности, различни варианти. Не, ние говорим за едно и също нещо. Всъщност много е важно в един дебат да се уточнят дефинициите. И както господин Китев пита, какво означава почвено здраве? Какво означава здрава почва? Какво означава деградирала почва? Точно така. Наистина, това е един много хубав въпрос. Така както за човешкото здраве са необходими базисни индикатори, на базата на които лекарят преценява здравния статус на пациента, така и при почвата. Учените са се спрели на няколко основни индикатори, според които може да се оцени здравния статус на почвата. Първият индикатор, това е присъствие на замърсители. И не само замърсители, тежки метали, органични замърсители, но и излишък от хранителни елементи и соли. Тоест, това са хранителни елементи, които идват от торенето. Те по принцип не са замърсители на почвата, но когато те са в излишък, добавят се в излишък, те предизвикват замърсяване на почвата, особено азота и подпочвените води. Вторият индикатор, това са точно същите тези замърсители като хранителни елементи, но когато присъстват в оптимално съдържание. Те дават вече плодородието на почвата, т.е. хранителните елементи, азот, фосфор, калий и микроелементи, достатъчното, оптималното им присъствие в почвата са вторият индикатор. А третият индикатор, това е органичното вещество, съдържанието на органично вещество. Наистина на европейско ниво и в България е установено, че почвеният органичен въглерод намалява с 0,5% на година в резултат на неустойчиви земеделски практики, дехумификация и други, климатичните промени, вкисляване, алкализация на почвата. Така че поддържането и повишаването на запасите от почвен органичен въглерод е един от индикаторите за почвеното здраве. Четвърти индикатор – почвената структура и биоразнообразието. Наличието на достатъчно хабитати за почвената биот. Това е индикатор, който е много важен за оценка на почвеното здраве. И накрая, разбира се, това са едни по-глобални индикатори, ландшафтните характеристики и растителната покривка и горската покривка, да, които би трябвало да ги има, да съществуват около парцела, почвения или ареала, който ние, от който се интересуваме, за да можем да кажем, че това, че има такова биоразнообразие, почвата е здрава. Няма как при едни ландшафтни характеристики, една бедна растителна и горска покривка, някакво петно почва да бъде здрава почва. Но искам пак да подчертая, че тези диапазони, които се поставят от учените или прагове за стойности на тези индикатори, които изброих, те не са унифицирани. Те са специфични за определено почвено различие, определена климатична зона.
Няма как да унифицираме тези индикатори за всички почви и за определен тип земеползване също. Искате така да кажете, че всяка страна или всеки климатичен пояс... Тези индикатори трябва ще бъдат с променени диапазони. Да. Точно това казвам, че няма как да унифицираме еднакви прагове за всички почвени типове, които, върху които може да се разглеждат различни култури. Ще се вземе ли предвид това да в стратегията европейската? То се взима, да. Взето е предвид. Всичките индикатори са взети предвид за при оценка да, на почвеното здраве. Да, обаче, госпожа Георгиева, като че ли това, което казва професората Насова, да, взети са всички там... В новата стратегия. Параметри на почвите в различните пояси, да ги наречем, да, географски или както и да е. Но все пак една така обща дефиниция съществува в Европейската стратегия за почвеното здраве. Нали, госпожа Георгиева? Да, благодаря ви за въпроса. Действително, в стратегията от ноември 21 година на Европейската комисия са дадени, доколко можем да го наречем дефиниция, по-скоро, както и професор Атанасова реферира към определени качества и свойства на почвата се реферира. Не конкретна дефиниция. Но аз тук искам да допълня дебата по отношение на кое е здрава почва, какво е въглеродно земеделие, какви са дефинициите. Комисията за по своята си практика, която има на ангажиране на заинтересованите на европейско ниво в съвместното изготвяне на такива нови нормативни, бъдещи правно обвързващи актове, стартира интересни обществени допитвания, които са актуални, са в ход. И аз приканвам вашата аудитория, която ще гледа това предаване, да се включат. До средата на март месец тече едно допитване на Европейската комисия, което събира мнение по отношение на здравите почви в контекста на предстоящото законодателство, което ще бъде разработено. Отварям една скоба в Европейската стратегия за почвите. Се казва, че през 2022 комисията ще представи проект на законодателство, свързано с сертифицирането на почвите във връзка с въглеродното земеделие. И пък през 2023 година възнамерява да представи, нали, проектното законодателство по отношение на общ закон. Да, по-нататък ще говорим и за законодателството. Да, но по-скоро добре е да приканим заинтересовани страни, които са производители, академична общност, изследователи, местни, централни власти и така нататък, да се включват в това допитване, за да могат именно да дадат и да подскажат на комисията онези моменти, които следва да бъдат отчетени по-детално ниво и там нататък. И все пак фермерите вероятно са запознати с основните видове деградация, засоляване, опустеняване, оплътняване на деградацията на почвите. Нали така? Да, разбира се. Да. И ако може съвсем накратко, какви са причините за тези основни деградационни процеси? Основните заплахи за почвата са дефинирани в закона за почвите у нас. Те са 8. На първо място почвената ерозия, основният деградационен процес, който засяга, както беше споменато и във видеото, до 25% от европейските почви. У нас, поради природните дадености на страната, почвената ерозия засяга до около 85% от почвената покривка. Да, това е числото, което е споменато в Националната стратегия за опазване, устойчиво ползване и възстановяване функциите на почвата 2020-2030 година. Като над 65% от почвите са засегнати от водна площна ерозия и около 30% много. Говориме за податливост на ерозия с различен слаб до силен риск на ерозия. Втората заплаха, както до сега споменахме, намаляване на почвения органичен въглерод, дехумификацията. Другите заплахи са известни. Това е почвеното замърсяване, почвеното засоляване, почвеното запечатване
в резултат на урбанизационните процеси, на завземането на земя. Така че рециклирането на земя трябва очевидно да се случи в един момент, а не като влезем в супермаркетите да има рафтове, произведено от почва. Защото това е твърде вероятно да се случи. Всички ние сме наясно с хранителните и вкусови качества на храните, които се провеждат от се получават от и растителната продукция от хранителни субстрати. Освен, както казвах, запечатването, засоляването, почвеното замърсяване, други такива заплахи, това са свлачищата в резултат на усилена ерозия. Но основните така заплахи за почвите на европейско ниво и у нас, това е намаляването на почвеното органично вещество, почвената ерозия и запечатването на почвите. До 2,4% от почвите в Европа са запечатани. Да. И Европейската комисия в новата стратегия за почвите до 2030 година си поставя така амбициозната цел до 30% рециклирана земя до 2030 година. Да. Госпожо Георгиева, имате ли нещо да добавите към така споменатите процеси? Това, което искам само да добавя, колегите Сашо Китев каза, че методите на консервационното земеделие са известни от десетилетия. Той може би ще наближи по половин век, ще стане вече изследвания, наука, практика и така нататък, нещо ново. По-скоро да акцентираме, че така Европейската комисия в стремежа си да го постави на дневния ред на обществото и в новите си инициативи се опитва да го дефинира и просто всички трябва да свикнем вече с термините и терминологията, която се използва на европейско ниво, въглеродно земеделие и тези практики, които са набор от практики. Така че това трябва да свикнем към него. И другото, което така някак си госпожа професор Атанасова каза, че е бил подценяван ресурса действително. Тук трябва да подчертаем за всички, за цялата общественост, защото действително почвата някак си се неглижира, не се обръща внимание. От природните ресурси той е лимитиран ресурс. Той е изчерпаем ресурс и това, което каза професор Атанасова, тези цифри, които цялата световна общност, която се занимава с почвознание, цитира за колко време се получава един сантиметър хумусен пласт и така нататък. Но важно е изключително много да се подчертае това, че на европейско ниво може би над 10 години има на високо политическо ниво амбиции да се регулира тази материя, да има такъв общ европейски закон, да създаде по-голяма тежест. Дойде момента с зелената сделка, когато се поставя силен акцент и фермерите просто трябва да са убедени, че това е категоричната посока. Нали, и през сертифицирането, което ще очакваме да видим как ще се случи, доколко те ще могат да се възползват като някакъв допълнителен инструмент, но действително това е посоката. И действително обедняването на обработваемия почвен слой на биогенни елементи, на микроелементи, на органика, загуба на функционалност и други характеристики на почвата е може би едно от нещата, което е като един такъв тихобиец на производството при земеделците, което те трябва да обръщат все по-силно, интензивно внимание на неговото проследяване, на тази диагностика, защото има много малки нищеца, които те в ход в производствената си практика и в управлението могат да напаснат, за да могат, подобрявайки този ресурс, почвения ресурс, те да максимизират съответно своите резултати. Така че, действително, това е поток, която налага и ще налага все по-активно Европейската комисия през политиките на националните власти за управление на тези практики на почвения ресурс. Тъй като комисията подчертава и отчита, че последните десетилетия акцент са били по-скоро само технологиите от гледна точка на максимизиране на резултата, а не толкова устойчивото управление на самия ресурс, който така трябва да се управлява, че и да е устойчив и пак да води до максимизиране на резултати.
Понеже госпожа Георгиева спомена, че ще се търсят резултати при подобряване на почвеното здраве, в тази връзка се създаде вече Европейска обсерватория за почвите. Мария Габриел и господин Войчеховски оповестиха създаването на тази обсерватория. Какви са функциите? Европейската почвена обсерватория е създадена преди година, мисля година и половина, към съвместния изследователски център и той ще управлява Европейската обсерватория. Тя се създаде в отговор на това, че на територията на Европа има няколко системи за мониторинг на почвите, но те не са стандартизирани, не са хармонизирани, те са разпокъсани. Така че целта на Европейската почвена обсерватория ще бъде да наблюдава създаването на глобална мониторингова система, която да спазва принципите на директивата INSPIRE. Това е директива за инфраструктура за пространство на информация в Европа. Която тази директива, спазвайки тази директива, ще може да бъде на глобално ниво, да бъде отчитано състоянието на почвените ресурси. До сега няма такава директива. Има директива, която не се конкретно спазва от защото всичките страни. Защото някъде беше споменато, че именно защото няма директива, затова са на такова да рече почвите в Европа. Директивата се спазва, но няма хармонизирани методи, така, които да отчитат и да контролират България, резултатите. В България сега кой прави мониторинга? Това е по проучването Лукас, това е проучване за земеползването и повърхностното покритие. Това се извършва от Изпълнителна агенция по околна среда към Министерство на околната среда и водите. Към тази мрежа Лукас, към това проучване от 2012 година вече е присъединена и нашата страна. Всяка година се пробонабират по мрежа почвени проби. За тази година целта е да се съберат 41 000 почвени проби и даже целта е да се въведе инициативата свободен, такъв безплатен почвен тест. Безплатен почвен тест. Това е много интересно. Все пак някой трябва да плати обаче. Кой е той някой? Европейската комисия за сега е изчислила, че 41 000 проби в 10 повторения, това са 410 000 измервания. Имайки предвид земеделските стопанства в Европа, които са регистрирани и европейските лаборатории, е указано в стратегията за почвите, че за следващите 10 години до 40% от земеделските стопанства могат да тестват безплатно проби от тези стопанства. Така, непрекъснато говорите за това, което е чудесно. Ще зарадвате фермерите. Обаче, госпожо Георгиева, кой все пак ще плати? Може би Хоризонт Европа програмата? Говорейки си за фермери, Хоризонт Европа не е пряк инструмент, който така да ги подкрепя в тази дейност, свързана с управлението в някакъв по-дългосрочен аспект и чисто практически не само експериментално. По-скоро инициативите към Хоризонт Европа са свързани с научно-изследователски иновативни проекти, където трябва да се участва в мрежа. Но така Европейската комисия насърчава, държавите членки разработват, съответно в българската тематична работна група, която изготви драфта на стратегическия план за ОСП 2023-2027 година. Има разработени интервенции, които са свързани именно с това въглеродно земеделие, запазване, нали, почва на покривка или диверсификация. Доста такива инструменти, които са свързани именно към съхраняване на почвените ресурси и на свързаните с тях биоразнообразие. Така че това е една част от инструментариума. Сега, аз не случайно споменах Хоризонт Европа, просто това прочетох. А дали е така, очаквах вие да кажете, и за въпросните живи лаборатории, така наречени, в рамките на целия Европейски съюз. Да, наистина, живите лаборатории и фаровете
са залегнали като такива ключови моменти в основните програми, които са обявени, конкурсни програми, които са обявени към научната програма за изследване и иновации Хоризонт Европа. Първо бих искала да кажа, че е постижение, че мисията започваното здраве е една от петте мисии. Мисията за борба с рака, мисията за адаптиране към климатичните промени, мисията за 100 неутрални града. Така че това е постижение, че изключително голям, така мисля, че около 10 милиарда евро са предвидени за разработване на проекти в, свързани с тази мисия. По отношение на живите лаборатории и фарове, мога да кажа това, че това са концепции. Първо, живите лаборатории е концепция за партньорства между учените, между фермери, между индустриалци, между гражданското общество, неправителствени организации, за разработване на иновативен проект, който има за цел да придвижи по-бързо резултата от фундаменталните или научно-приложните изследвания до практиката. Mm-hmm. Набелязана е една конкретна цел, до която се стига чрез участието на всички партньори, на всички бенефициенти, във всички крайни ползватели на този иновативен продукт. И резултатите, само да довърша, не остават само в лабораторията, а се преместват на място, на земята. Оттам идва името жива лаборатория, на полето. А чрез обсерваторията ли ще се така проследяват междинните резултати към целите, които са набелязани? Европейската почвена обсерватория има за цел, това е интересен въпрос, да събере дистанционния мониторинг с резултатите, които се получават на полето, на място. Да корелира, да координира тези неща. Да. Безплатното тестване на почвите, фермерите как могат да използват тези данни? Това е интересно, но нека да чуем госпожа Куманова, която дава пример. Както знаете, чрез стратегията за почвите, там се предлага една инициатива за безплатно тестване на почвата, което Европейската комисия го предлага за всички страни членки. Така че се надяваме това да влезе. Другото важно е инструментът, който предлага чрез регламента Европейската комисия, този FAST инструмент, който ние сега участвахме в неговото тестване в един, един прототип, как би работил един такъв инструмент, в който фермерът ще има данни за почвата си, за структурата, за всички тия неща и фактически след като си въведе данните от почвена проба, той ще получи конкретна препоръка. Разбира се, има много още фактори, които влияят на балансираното хранене и балансираната препоръка за торене, защото всички знаем, че торенето и растителната защита дори са много важен фактор за здравето на почвата. Все пак, дали фермерите някакси не изпревариха решенията на Европейската комисия за опазване на почвеното здраве? И какви видове технологии вече се използват? Нека да чуем фермерите. Имаш ли условия, трябва колкото се може по-малко да обработваш почвата и същевременно да запазиш, нали, и въглерода вътре, и микроорганизмите, нали, които фактически способстват за така един по-пълен и по-живо да се получи така запазване на по-жива почва, която е най-доброто за вегетацията, нали, и отглеждането на растенията, които или иначе засяваме. След жътва, максимално колкото си може, на повече площи права почвени анализи. После вертикални обработки, нали, продълбочавам неура,
за да запазят максимално колкото се може въглерода и да няма тая ветрова ерозия, нали, която се образува след като се прообърне почвения слой. Вече 4-5 години правят вертикални такова обработки. Минимализирам колкото се може, нали, обработките, които последствие се правят, нали, за сеитбата. И долу-горе с този тип щадящи обработки и включително и сеитби, нали, които правим, и има условия, нали, за директни до някъде или стриптил, нали, като вид технология. Мисля, че успяваме да запазим почването плодородие. Плодородие максимално колкото се може трябва да остава в почвата. Знаете, че то е основният така градивен елемент в органичната материя и химия. Всички химични елементи, едно време, когато учих агрономия и органична химия, въглерода присъстваше във всяка една формула, така че основно той е така основен елемент, който трябва да запазим. А как ще го запазим? Като максимално колкото се може минимализираме обработките и не позволяваме въглерода да излиза на повърхността и така. Много е важен сеитбооборот. Сеитбооборот е от огромно значение за, ай така да го кажем, за запазването на почвите и на хумусния слой. При недобър сеитбооборот, съответно, ние сме го наблюдавали сами върху самите себе си, това води до понижаване на добивите, което означава, че не опазваме добре и почвата, и хумусния хоризонт и така нататък. Единственият начин, който подобряваме почвеното плодородие и хумусния хоризонт, моето стопанство специално, аз всяка година използвам естествен тор, в зависимост от възможностите, не успявам да натуря някъде между 10-20% от площи. Така го правя периодично, регулярно и на 3-4 години почвам да повтарям. Ние работим вече няколко години в това направление. Опитваме се да хваним основните насочи, които да променим в работата си. И надявам се да намерим правилния път. Доста колеги се опитват да правят такива неща. Едно е чрез намаляване на интензитета на обработките. Второ е намаляване на количеството на използваните химически продукти въобще, това че са торови и пестициди. И трето е чрез изучаване на различните микроорганизми, и като гъби, и като бактерии, и като други организми, които са полезни за почвеното здраве. И начинът да създаваме по-добри условия за колонизирането на тези микроорганизми, а понякога и чрез закупуване на такива специални, най-вече щамови на бактерии и гъби, които да добавяме допълнително в почвата. Начините са различни. Едната е чрез намаляване на интензитета на обработка, както казах. Втората е чрез оставяне на повече растителни остатъци в тази почва. Третата е чрез реално намиране на подходящия микс от покривни култури, които засяват, за да се получава ефект ползотворен и за почвата, и за микроорганизмите, и най-вече и за въглерода. Да не говорим за ерозиите, за другите неща. Другото, което смятам, че ние правим, не единствени в България, но доста колеги не го правят, е много сериозен, разнообразен сеитбооборот. В нашето стопанство ние използваме повече от 10-12 култури. Не всички ни носят достатъчно икономически ефект, но убедени в ползата за почвата и за бъдещите култури след година, две, три, ние продължаваме да ги засяваме. Това са азотофиксиращи култури, протеинови култури. Има елементарни, нали, приеми. Примерно, ако се изорава земята, който оре, да не се оре от върха на склона надолу, да се оре по напреко на склона. Това е първият основен. След това има много варианти. Зависи какъв е наклона, зависи почвите какви са.
също много, когато орното земеделие, когато безорното земеделие, това е също добър вариант за спиране, деградацията и ерозията на почвите, да се премине на нотил. Нали? Аз в момента съм начинаеш в тази област. Закупил съм инвентара необходим за нотила и го практикувам от 2 години вече. Не мога да кажа още дали е добре или не е добре. Може би след 4-5 година може да се каже такова нещо. От 8-9 години не ура земята, не обръщам почвения слой, само продълбочавам това. Вече съм спрял окопаването на слънчогледа и царевицата, от 10 години не го правя. Може би определено тези практики, които напоследък са доста нашумели, трябва да се изпълняват. Определено през зимния период, когато има много силни валежи, почвата трябва да има покривка, трябва да има коренова система в нея, която да я държи здрава. Естествено, трябва да се внимава посоката на обработка при големи наклони. Така че това са основни неща, които не ги изпълняваме ние, се изпълняваме вече 100 години. Ако сте забелязали и пояси, и обработки, и неща, които са правени на времето, те са били точно с тази цел. Сега въпрос към двамата участници в студиото. Първо, вашия коментар за технологиите, които българските фермери прилагат. И другото, което е, има ли други технологии, които в света се предлагат, но вие не чухте за тях в тези видеа? Ами, искам да кажа, че от видеята е видно, че фермерите много добре познават почвата, познават агротехниката на отглеждане на културите. За нашите почви това, което се споменава в видеята, са много добри и подходящи техники. Това, което видяхме, включително ноутил или минималните обработки на почвите, така доколкото можах да преценя, това са едни леки по механичен състав почви, които позволяват да се премине към нулеви обработки или минимални обработки на почвите. Тенденцията е към консервационно земеделие, регенеративно земеделие, това е което и ние видяхме в видеята, защото основните цели на стратегиите от фермата до трапезата, стратегията за биоразнообразие са с 50% намаляване количеството на пестициди до 2030 година и с 50% намаляване риска от пестициди, т.е. включване на биопестициди, на други алтернативни решения, намаляване с 50% загубата на хранителни елементи. Това ще стане като намалим торовете. С 20% е целта на Европейската комисия да се намали приложението на торовете. Намаляване на антимикробните вещества. Това е също една от основните цели към стратегиите от фермата за трапезата. Да. Но тези технологии, които се показаха, са наистина от много така подходящи, щадящи технологии, които се вместват в мисията за здравето на почвите и в тези стратегии, които споменах от фермата до трапезата за биоразнообразието. Коментара на госпожа Георгиева. Да, благодаря за дадената дума. Понеже с малки изключения всички колеги, които сте интервюирали, се познаваме от години, те спестяват, може би е целесъобразно, всичките перипетии и трудности, през които са минали от момента, в който са видяли резултатите, по-скоро негативните резултати на конвенционалното земеделие, техните мотиви да преминат на едни по-щадящи почвата практики и управлението, за да стигнат до резултата, в който да са убедени, че това е работещо и за тях е печеливша стратегия. Истината е, че между превключването от една технология на друга технология има поражда изключително големи рискове, за тях са тресения, често са проводени с загуби, като не само на добив, финансов резултат, разбира се. И това е едно изключително сериозно предизвикателство за всеки един производител. Колегите, които сте интервюирали, са в областта на полското производство, на технически, на зърнени култури.
и които може би от икономията като мащаб изобщо са си направили своята сметка да могат да поемат риска, за да превключат на тази технология. Имат тази възможност първо и имат знанието и убедеността да го направят. Но поставяйки тази амбиция с бързи темпове да се постигнат целите на целия съюз, които са разпределени съответно и през държавите членки, това ниво на знание и необходимото въоръжение на фермера, което трябва да се даде, за да може да имаме ние резултати и постигнати цели още към 27-ма и към 30-та година, това е изключително важно. И тук единия фермер сподели, че е инвестирал в нови сеялки, турачки, пръскачки и така нататък. Това са инвестиции не само в самата технология, една от която е от техниката. Тоест, искрено се надявам, че бъдещия стратегически план по ОСП ще предложи такива формули за инвестиции на фермерите, за да действително да са стимул и насърчаване те да преминат към един такъв по-щадящ и по-разумен по отношение на използване ресурси, на почвания ресурс практики. А по отношение на вашия въпрос за дали има други практики, които не са споменати във видеото, определено има. Професор Атанасова реферира, изобщо видеото реферира в областта на производството на зърнени култури. Познати практики има при трайните насъждения в междуредията да има затревяване, за да не е гола почвата. В Европа е изключително развито, не знам защо при нас така и не намираме време и воля и усилия да се регулира и нормативно контролираната паша, примерно в това пасище, единия производител, или пък дори и зелена угър, ако има един от зърнопроизводителите, пък аз имам животни на договорни начала, моите животни спасват неговото пасище, било то и междуредие. Изобщо това, което и в самата стратегия за почвите на Европейския съюз е посочено като добра практика, отглеждането на една площна и развитието на животновътство и растениевътство, дали е в рамките на само собствено стопанство, дали е на база договорни взаимоотношения и така нататък. Превръщането на обработваеми земи в постоянно затревени площи. Изобщо има доста много практики. Въпросът е какво е приоритетно на страната. Въпросът е дали държавата си е написала домашното да изброи, да речеме, едно меню от практики и да фокусира и да таргетира кое е важно в зависимост от проблемите, които имаме да решаваме за нашия почвен ресурс в случая. Това е съществено и доколко дизайна на бъдещите интервенции е такъв, че той мотивира земеделския производител действително да се възползва от подкрепата, която има от европейски национални средства, за да поеме риска и да премине на друг вид прилагана технология в стопанството. Имате ли да добавите нещо? Със сигурност има и други практики, които зеленото торене, така наречената сидерация за ораване на, да, на растителните остатъци. В нашия институт имаме проект за биовъглена, който е така един перспективен почвен подобрител, подобрява хидрологичните почвени свойства, подобрява поглъщането на азота, на въобще почвената структура. Има мулчирането, да, с жив или мулч, жива растителност, или мълчето. Не го видяхме тук, но да, това са все практики, които се ползват у нас. Така, от една страна в България вече много се говори за no-till обработката на земята, от друга страна, че не се говори за въглеродното земеделие, което е силен акцент в двете европейски стратегии за биологичното разнообразие от фермата до вилицата. Практикуват го все повече земеделци и то не само зърнопроизводители. Да чуем един от пионерите на no-till технологията или консервационно земеделие, както е известно, Александър Китев. Както немалко пъти съм казвал, no-till технологията или консервационното или регенеративно земеделие, това са технологиите на природата. Хората, които преди десетилетия са започнали да ги прилагат, те са се учили от природата. Така както природата е работила милиони години и еволюцията почва и растения, нали, те са еволюирали милиони години заедно и плодородната почва, която в момента ние използваме и така експлоатираме, нея са е образували, са я създали растенията.
растенията, които милиони години са били там, фотосинтезирали са, трупал се органичен въглерод и по този начин се е получила този плодороден слой на повърхността на Земята. И именно заради това, че се прилагат практики, които са идентични с природните закони, именно заради това този тип земеделие прави така, че спира деградацията, която е причинена от обработките, от вмешателството на човека и започва изграждането наново на този плодороден слой в почвата. Към днешна дата хубавото е, че аз вече, на мен вече не ми се налага да говоря само за моето стопанство. Има вече страшно много хора в България, които го правят. И то от години. Мои последователи, хора, които го правят с желание, с хъс, информирано. Хора, които стъпиха, нали, и на моя опит, и на, естествено, и на допълнително знания, които сами търсиха и намираха на други фермери от света. Така че аз вече мога да говоря като цяло нали, и за нашите членове в асоциацията, какво всъщност се случва. И когато говоря, преди говорих само за моето стопанство, можеше да има някакви съмнения, че данните не са точно такива, каквито са. Но сега вече с такава мащабна представителност вече говорим за над 1,5 милиона декара в България, на които се прилага консервационното земеделие и може би почти още толкова, където започва да се правят опити. И картинката от тези над 1,5 милиона декара в България показва навсякъде едно и също. Говорим за различни стопанства, в различни райони, различни почвено-климатични условия, резултатите са едни и същи. Намаляване на разходите, запазване на влагата в почвата, много по-добро справяне на растенията в стресови ситуации, когато имаме засушаване или обилни дъждове по същия начин. Много по-добре се справят растенията и се вижда една тенденция на едни стабилни добиви в тези стопанства. Няма ги тези пикове, когато нали, е хубава годината и валят дъждове, имаме високи добиви, пък когато не валят дъждове и е суша, както миналата година в Добрич, да вземем по 70 кг пшеница в житницата на България. Така че по райони в България, миналата година, когато беше суша, тези стопанства, които вече 2-3 години прилагат консервационното земеделие, постигнаха едни доста добри резултати в сравнение с колегите около тях, съседни полета, където си обработват. Както вече отбелязахте, българските фермери, вероятно и не само те, прилагат доста технологии за опазване на почвите, но и европейските учени експерти действат в това направление. В един от 12-те европейски проекти, свързани с намаляване на почвената деградация, Best for Soil, участва и България. Моля видео. Проекта Best for Soil е една инициатива, която започна от Австрия, от наши колеги от FIBAL Австрия. Това е един научен институт за биологично земеделие. И ние се присъединихме малко на малко по-късен етап към инициативата, но проекта се изпълнява в 20 европейски страни. Наистина една много голяма мрежа от партньори, които работеха за изпълнението на този проект. А като цяло всички документи, които са разработени, инструменти, видеа и така нататък, са преведени на 22 езика в целия Европейски съюз. Идеята на проекта беше най-вече да се създаде една такава мрежа от хора, които се занимават, които практикуват, фермери, съветници, научни работници, които така се занимават с приложна наука, не чиста наука. Да се създаде такава мрежа, която да обединява земеделци най-вече от цяла Европа, които се заинтересуват от темата за здравето на почвата. И темата за здравето на почвата е нещо изключително важно. Най-накрая, като че ли започна да се обръща и малко политическо внимание от страна на политиците по темата за почвите, тъй като нали, в продължение на много години почвата беше оставена нали, като малко така в страни, като един субстрат, върху който, ако имаме всички необходими
нали, машини, торове, препарати, семена и така нататък, почвата служи единствено да се вкоренат растенията, да пуснат коренчета вътре, да ги турим, да ги пръскаме и да зженеме добри реколти. Само че почвата, нали, е един жив организъм, почвата е едно от най-важните неща, които ние имаме тук на нашата планета Земя. И повечето учени си дадоха сметка, че почвите са основен елемент, който може да, така да се използва включително и за намаляване на парниковите на емисиите и също така за фиксиране на въглерода, който в момента е основният парников газ. И в тази връзка, нали, все повече и повече учени обръщат внимание към почвата, а оттам, нали, също така се появява и това желание на повече фермери, все повече и повече фермери да се грижат като добри стопани за почвата. Зелената сделка безспорно е вдъхновяваща идея, но не е като че ли за фермерите, които непрекъснато протестират против някои от зелените правила, които трябва да изпълняват, и те задават основателно въпроса. Каква е нашата икономическа изгода? Има ли? И така, как ще се подпомагат те в бъдещата обща селскостопанска политика, госпожо Георгиева? Фермерът ще чака да види всичките нови интервенции, какви са техните ставки, какви са изискванията, на които трябва да отговаря, за да се включи, и доколко това се връзва на неговата сметка, за да може той да поеме риска да се включи в годишен ангажимент или в многогодишен ангажимент. Аз няма да се впускам в детайлни обяснения на множеството екосхеми, които са разработени, както и на така надградените в някаква степен на интервенции, свързани с околна среда и климат, които ще са многогодишни, тъй като те тепърва ще предстои тяхния преговор с Европейска комисия, одобрение и така нататък, а и към момента не са представени изобщо ставките и допълнителните ограничения. Определено ще има инструменти, но пак казвам, много е важно доколко те са атрактивни за фермерите, за да могат да ги привлекат и да се включат в участие. Но нека да преминем и към Националната служба за съвети в земеделието. Как пък тя през годините е работила за опазване на почвеното здраве? Един вид в аванс преди Европейската стратегия за опазване на почвите. Да чуем госпожа Куманова. Национална служба за съвети в земеделието и в момента изпълнява консултантски пакети, които са насочени към малките земеделски стопанства и към младите фермери. В последните години работим по 6 консултантски пакета за малките земеделски стопанства, като 2 от тези консултантски пакети са много тясно свързани с опазване на околната среда, в това число и опазване на почвите, здравето на почвите, въпреки че сега много навлезе след приемането стратегията за новата стратегия за почвите, нали, това понятие така много се засили. Но така или иначе, е 2 от консултантските ни пакети. Единият, който е свързан с законоустановени изисквания, спазвани от фермерите, и националните стандарти, където има точно практики, които задължително трябва да спазват, ние им предоставяме този консултантски пакет. И вторият консултантски пакет, казвам ги тия неща, защото те, как да кажа, те и в новия програмен период с консултантската мярка отново са разписани голяма част от тези консултантски пакети. Вторият консултантски пакет е точно за климата и опазване на околната среда, като точно една част от препоръките и консултациите, които ние предоставяме чрез нашия консултантски пакет и доклада, който връчваме на фермерите, е точно за решения на равнище стопанство на практики, които те би трябвало да спазват за и да прилагат фактически за да запазим почвата от ерозия, от кисляване, сит, бълбород и така нататък. Невероятно е доста дълъг списък, който трябва да изборим. И така, за новия програмен период ние се готвим, както се казва, като подготвяме нашите колеги. Освен това, започнахме
и сега и в резултат на пандемията, много активно да развиваме така онлайн обученията. Знаете, в последните две години ние проведохме над, може би, 150 събития, част от които са много свързани с опазване на почвите. Направихме с лесотехническия за мулчирането, направихме за нотиотехнологиите, също с лесотехническия и с структури на Селскостопанска академия направихме за балансираното хранене на растенията. Така че стремим се колкото се може повече да обхващаме теми, които са важни и които, както се казва, да подготвяме земеделския стопанин какви изисквания ще трябва да спазва в бъдещия период. Фермерите наистина се готвят, тъй като че ли така имат нагласата да опазват почвеното плодородие, но все пак те ще имат нужда от консултации. Кои са онези служби, освен Националната служба за съвети за земеделието, които ще захранват с информация фермерите и по какви канали ще става това? Ами нашия институт, Института по почвознание, агротехнологии и защита на растенията, активно е ангажиран в даване на препоръки, например, на земеделските стопани за торене на различни култури, за отглеждане на определен тип култури. Даваме препоръки за това дали почвата, която те дават за анализ, е замърсена с тежки метали или други замърсители. Тоест, активно сме включени в... Готови ли сте да издавате тази така дейност, наречения паспорт за здравето на почвата, както се говори в Европейската стратегия? Аз си купувам земя, искам паспорт. Това наистина ще стане един ден. Института по почвознание едва ли ще бъде институцията, която ще издава такъв документ, но ние ще дадем становище за това. Да. Дали имат право властите да издадат такъв сертификат при покупко-продажба на земя, например. В зависимост от целта на ползването на земята. Както споменах, индикаторите за почвеното здраве категорично трябва да залегнат като диапазон и отстойности в издаването на такъв сертификат. Така. И все пак, госпожо Георгиева, това не е ли слабо звено било винаги в България? Връзката между фермер, наука, различните лаборатории, които правят изследвания, като че ли се непрекъснато ги сватосваме тези институции, учени и фермери, и те се не си подават ръка. А тук е много важно да стане това. Да ви кажа, това е една констатация, един въпрос, който стои не само на национално ниво и на европейско ниво. Истината е, че всички сме виждали примери в двете посоки. Нали? Когато са проактивни двете страни една към друга си, те намират общ език и общи инициативи, като аз много се радвам, че ни, макар и в края на програмния период, все пак ние приложихме под мярка 16.1 за сформиране на оперативни групи, където академичната и научно-изследователската общност от агрохранителния сектор, като покрива различни специалности с фермери, се обединиха и за момента имаме 19 оперативни групи по ЕПИАГРЕ, които изпълняват иновативни проекти. Ще се радваме на това да видим техните резултати, да ги популяризираме. Включително има такива, които работят по темата, която дискутираме днес с вас. Но това, което искам да обърна внимание, че поради тази установена на европейско ниво слабост като връзка, която в крайна сметка тя възпрепятства бързината и трансфера на знания и иновации в практиката, поради нейната слабост, идентифицирана на европейско ниво с различна степен, разбира се, в различни държави членки, елемент на модернизираната ОСП за 2023-2027 година е структурирането на така наречената АКИ, системата за Agricultural Knowledge and Innovation System, което регламента задължава всяка една страна членка да разпише в стратегическия си план, кои са тези участници в тази система за знания и иновации в селското стопанство и как участниците в нея взаимодействат помежду си в полза
на фермера, така че знанието и практиката, иновациите да се трансферират и да са за целите на практиката. Като вие тук сте включили представители на Национална служба земеделие, на служба съвети в земеделие, които са държавния съветник, включили сте професора Танасова, която е представител на науката от сферата на СЕСА, но в тази система АКИС има и доста други потенциални участници. Така че съвсем скоро, когато публикува и Министерство драфта на стратегическия план, вие ще видите описанието на нашата система АКИС, доколко са описани връзките на взаимодействието между тези участници и по какъв начин те ще работят, разбирайте мерки, през които единия ще предоставя знания на фермера, а фермера ще получава, ще работят. Предстои да видим. Но това, пак искам да кажа, е идентифицирана слабост и необходимост, каква трябва да се работи в целия съюз. Благодаря. Особено в контекста на зелената сделка и всички нови инициативи, когато някой трябва да преведе всичко това нещо на практически език. Така. Все пак, вие споменахте, госпожо Георгиева, че се очаква и правната рамка за опазването на почвите. Това означава ли, че всички документи, които съществуват у нас, национален план за опазване на почвите, закон за почвите, национална стратегия и какво още не знам, трябва да бъдат синхронизирани с Европейската стратегия за опазване на почвите? Накратичко. Да, това е абсолютно необходимо да бъдат синхронизирани, но нека да посрещнем първо новия закон за почвите, който ще бъде предложен до 2023 година. Нашият институт направи становище. Няма ли да закъснеете 2023-та, то тогава трябва да бъде готова и законодателната рамка. Вие няма да можете да синхронизирате закона. Ами, според мен трябва да изчакаме новия закон, европейския закон за почвите. Трябва да предварително. Аз мисля, че трябва да се изчака това. Но ние по отношение на стратегията за почвите изпратихме писмо до министъра на околната среда и водите, в което описахме и представихме нашето мнение по основните пунктове от стратегията за почвите. Института по почвознание Никола Пушкаров, слабите места, и изказахме така, направихме една покана към Министерството, ако може да се подкрепи този закон на национално ниво. И също така да се спазва принципа на субсидиарност. Това е такъв принцип, при който всички институции си сътрудничат, помагат си всяка в съответния географски и териториален контекст, но те са обединени от обща схема на ангажименти. Като основният ангажимент в този случай при стратегията за почвите отново е деградацията на почвите, спиране на тази тенденция и обръщането й. Също така участвахме в още няколко така инициативи, писма до Министерството на земеделието, до министър Иванов, по отношение участие на министъра на земеделието на срещата в Берлин, така, на глобалния форум по храни и земеделие, в който отново представихме становище. Да, той мина през месец януари. Но имаше още два форума в Страсбург за климатичните промени, за съхраняване на въглерода в почвите и секвестиране на въглерода и практики за въглеродно земеделие, това, което обсъждаме днес. Госпожо Георгиева, нека да упоменем някои поне от европейските програми, от които могат европейските учени да се възползват, защото безспорно много разработки ще трябва да се направят от учените, за да се внедрят в практиката за постигане на съответните амбициозни цели, както се казва. Да, ами аз първо една скоба преди да отговоря. Много се радвам, че последните няколко години, предполагам и професора Танасова може да го потвърди, няколко, не много, примерно 3-4-5 години, виждаме засилване на капацитета и на готовността не само за участие, ами и научната и академичната общност в страната. Говоря за сектора агрохрани и околна среда. Участват и се възползват от другите европейски инструменти за подпомагане на тяхната научно-изследователска дейност, което е
позитив за страната ни, тъй като имаше едно ужасяващо проучване преди няколко години, което констатира, сега не се сещам дали беше на GRC или на друга европейска администрация, сериозно изследване, което констатира, че иновациите, научните изследвания в страните членки на присъединените на Съюза, а не от политическите приоритети, и че изоставаме страшно много в участието по проекти като Хоризонт и други свързани с научни изследвания. Така че виждаме един позитивен тренд, надяваме се той да се засилва с времето, тъй като има на разположение доста средства, много теми, по които могат да се включат, и ползите са много големи за, и за не само за институтите, и за практиката, където ще бъдат трансферирани тези знания. Та инструментите повечето от научната общност, предполагам, ги знаят, но тук е хубаво към земеделската общност, която чрез оперативни групи или пък чрез отделни браншови организации също могат да са партньор в едни такива консорциуми, тъй като програми като Хоризонт Европа, програма LIFE, която се свързана по-скоро, е насочена към околна среда, конкретно околна среда и биоразнообразие. Има по програмите, които са на 4 на 1000, каква е тая глобална инициатива? Мога ли аз да кажа? А вие ще кажете, професор. Може, добре, да изслушаме първо госпожа Георгиева. Това наистина има инструменти, но пак казвам, просто те са колективни. Част е съвместен труд и е добре да се научат конкретно към земеделската общност на този апел, че в такива сдружения, обединения с научно-изследователски екипи в страната има широка база данни, където могат да намират теми, партньори, така че да се възползват, доколкото нали, научната общност е по-запозната с тези инструменти още от предприсъединителния период. Професор Атанасова, да. Кажете сега, какъв е този от 4 на 1000 глобална инициатива? Да. Каква е тая инициатива? Много интересен въпрос. Отново показва, че AgroTV е близо до науката. Както винаги. Това е една инициатива за повишаване на съдържанието на органичния въглерод с 0,4% или 4 промила. Да се обърне тенденцията от намаляване с 0,5% на въглерода, съдържанието на въглерода в почвите, до повишаване. Откъде идва тази цифра? Тази цифра идва от научните изследвания на един наш колега, почвен физик, професор Атан Лау от университета Охайо в Штатите, който в свое научно изследване доказва, че разделяйки отношението на съдържанието на въглерода в емисиите към съдържанието на въглерода в, като запаси в терестриалното сухоземното депо, се получава това число. 0,4%. Правят се изчисления от там, че само при това увеличение от 0,4% може да има чувствително поглъщане на емисиите парникови газове и задържане съответно на въглерода в почвата. А професор Атанасова, вие имате ли вече подготвени проекти за опазване на почвите за следващия програмен период? Благодаря за въпроса. Института работи по 23 проекта с външно финансиране, които извън с това на Селскостопанска академия. Това са проекти към фонд научни изследвания и към програма за развитие на селските райони, мярка 16. Горда съм да спомена, че имаме и един спечелен проект към Хоризонт Европа, който се нарича устойчиви услуги за устойчив агроекологичен преход, където института участва в консорциум от 75 европейски държави за предлагане на платформи, където ще бъде тестван иновативен научен продукт. Развити платформи, които са свързани с практиката и с фундаменталните изследвания. Това са две опитни бази на института по почвознание Никола Пушкаров, Божурище и Цалапица, където ние ще демонстрираме така добри агротехнически практики, ще демонстрираме нашите научни продукти. Да. Много проекти готвите. Успех! А все пак, нека да зададем въпрос на професор Банов.
Готова ли е българската наука да посрещне големите предизвикателства, свързани с опазване на почвите? По отношение на почвите, първо, че в България състоянието на почвите е сравнително добро, смея да кажа. Освен това, през последните, миналата година, се прие една стратегия, национална стратегия за опазване, подобряване функциите на почвата. Цитираме малко свободно, нали? Тя беше разработена от Министерството на околната среда и водите с участието на експерти и от Селскостопанска академия, конкретно от Института по почвознание. И на основание на тази стратегия сега предстои да се разработват областни програми за по отношение на почвите и общински програми. Така че в тази стратегия са предвидени, разбира се, всички тези нормативни документи, които в Европа в момента се генерират, и тя е съобразена с тяхното и с техните изисквания. И академията има претенциите, че има капацитета да разработва тези програми на областно и на общинско ниво, и сме в разговори с Министерството на околната среда и водите. Това се възложи на академията като задача, защото Института по почвознание, който е приемник на Националната почвена служба, тя беше закрита, Националната почвена служба, но това, което тя беше постигнала като база данни, като натрупана информация за почвите, се предостави на Института по почвознание, и сега в момента експертите и научните работници от Института надграждат тази база данни. Това е по отношение на киселинност на почвите, ерозираност на почвите, замърсяване на почвите. Тоест, ние имаме необходимия капацитет да подпомогнем разработването на тези програми, за да може всяка една област, всяка една община да бъде на съответно ниво, европейско и национално. Как обаче добрите практики могат да вдъхновят да увеличат привържениците за опазване на почвеното здраве? Проектът Нефертити е много добър пример. Ние от няколко години работим по проекти на Хоризонт, от програмата Хоризонт 2020. Единият от проектите ни, за който сме говорили и с вас във ваши предавания, това е проект Нефертити, като името на проекта е свързани в мрежа европейски ферми за стимулиране на взаимно обогатяване на знания и използване на иновации чрез демонстрации. Проектът приключва за сега тая година, но той ще има своите продължения по Хоризонт Европа, по които в момента даже сме одобрени по още няколко проекта, свързани с Climate Farm Demo и така нататък, заедно с български и тук национално представени асоциации ще бъдат включени фермери. Но по този проект Нефертити за нас беше много полезно, и мисля, че за фермерите също, които се включиха в нашите два хъба, и събитията, които направихме, демонстрационните и обучителните. Единият хъб е повишаване ефективността при използване на хранителните вещества в градинарството, който е изцяло свързан точно с опазване на почвеното плодородие, с начините да балансираме така торенето, за да няма излишно използване на химични торове. А другия ни хъб е намаляване употребата на пестициди при производство на грозде, плодове и зеленчуци, което също има много, така, много силна връзка към темата, която сте си поставили да обсъждаме. Информационната мрежа Наука Фермер как трябва да изглежда, за да е лесно достъпна за фермерите, ефективно действаща с предлаганите добри практики, не само у нас? Пак добър пример. Връщаме се към проекта Best for Soil. Основен резултат от проекта е една огромна база данни, много, много добре структурирана, много лесна е за работа. Това е един портал, уеб-базиран портал, който е преведен на всичките тези 22 езика, включително и на български. Всички, които проявяват интерес от темата,
могат да влязат вътре. В момента, в който дори се изпише името на сайта, то е bestforsoil.eu, се отваря директно българската версия, ако се отваря от IP адрес от България. Така че вътре в сайта може да намерите много видеа, които са озвучени на български език. Темите са разделени там в няколко, в няколко такива подгрупи, като най-честите, нали, най-важните теми са почвеното плодородие, прилагане на компост, различни видове компост, как да компостираме, кога да компостираме. След това има темата за покривните култури, тема, която те първа ще става интересна заради новата екосхема, която е предвидена в новия стратегически план на България. Така че това е нещо, за което ще се отпуска финансиране в следващите години. Имаме най-различни теми по отношение на покривните култури, както казах. Имаме и няколко теми, които са свързани с и видеа, които са свързани с обеззаразяване на почвата, тъй като почвата, освен че съдържа огромно количество макро- и микроорганизми, които създават тази микрофлора на почвата и която дава плодородието, в почвата също така се намират и доста патогени и нематоди, които са пък такива вредни организми, които вредят на растенията. Така че там имаме и няколко видеа, които са приемливи в биоземеделието, т.е. не се използва химия, за дезинфекция на почвата. Като един от тях е примерно биосоларизацията или анаеробно обеззаразяване. Това са методи, които много се използват, особено в Испания, така че видеята и наръчниците са правени от колеги от Испания. Основно в оранжериите и то в, така, в по-топлите страни, където се прилага, нали, този метод. Оттам нататък имаме две много добри бази данни, които са разработени пък от колегите от Холандия, които описват в много, много големи подробности нематодите и почвените патогени. Нематодите и почвените патогени са не също много така малко познат проблем в България или много често, тъй като много често признаците, които проявяват болните растения, могат да се объркат с нещо друго, с суша, с някакъв вредител, но и другия проблем е, че много трудно се намира лаборатория, която да може да докаже наличието на почвени патогени или съответно нематоди в България. Или много рядко хората се сещат да търсят причината в почвени нематоди или болести. И по тази причина тук е разработен един много добър инструмент, който също е преведен и на български, в който може да всеки един фермер или с помощта на консултант агроном да си направи много добър план на сидбообращението, така че да, нали, културата предшественика, който ще избере за основната култура, да направи така, че да се намали количеството или да се минимизират щетите от нападения от почвени патогени и почвени нематоди. Много е, много интересна. Единственото условие е да знаете какъв почен патоген или почен нематод има в полетата. Има много добър канал в YouTube, в който са качени всички видеа, съответно преведени. Има възможност за чат и обмен на информация с останалите колеги от, нали, по теми, които интересуват потребителите на сайта. Изобщо едно, за мен е едно много добро начало. Аз се радвам, че успяхме да убедим и Министерството на земеделието. Те също сложиха линк на началния сайт на Министерството на земеделието. Там също има линк към този сайт. Той е направен с цел да се ползва безплатно. Всички видеа и материали, които са качени там, могат да се копират, да се разпространяват, да се споделят във Facebook, без да има, нали, някаква такса за лиценз или нещо друго. Така че напълно безплатни са материалите, които фермерите могат да ползват. Онзи ден във вторник имаше голяма европейска конференция, като един вид заключително събитие по проекта. Над 1100 човека се включиха от цяла Европа в тази онлайн конференция. Ако, нали, хората влязат вътре и се поинтересуват, ще видят, че голяма част от видеята са правени в реални условия, в ферми. Много често лекторите също са ферми. Едни от най-добрите лектори бяха от австрийски фермери, които се занимават повече от 20 години по темата. И наистина, за мен, примерно, беше много интересно, когато те говореха за дъждовни червеи или почвени червеи и компост от такива почвени червеи. Аз го попитах защо ние тук им казваме калифорнийски. Та една интересна подробност е, че тези червеи всъщност са пренесени от европейските заселници в Америка, когато са си носили саксии с растения от Европа.
и там са намерили много добра почва за развитие в Калифорния. Развили са се много, много добре им е паснала там климата и природата и почвите. И сега, нали, по някаква причина, не знае на защо ги наричаме калифорнийски черви, но те са си европейски черви. Тоест, един от признаците за плодородие на почвата са именно почвените черви. Та така, много интересни неща могат да научат всички, които се интересуват от темата за почвите. Ние участвахме вече 4 години участваме в проекта и това, което забелязахме е, че наистина, нали, с голямо удивление, че и тук се появи една такава, за сега се още малка групичка от хора, хора, които се занимават с земеделие, хора, които нали, започват да се задават въпроса, защо е важна почвата, какво има в моята почва, как мога да я запазя, как мога да подобря това почвено плодородие. И нали, до преди 10 години това изобщо не беше тема в България. Никой не се интересуваше, повдигали сме много пъти въпроси за, за проекти да правим, примерно, или нещо да се занимаваме с почвено плодородие, но общо взето почти никакъв интерес нямаше. Сега в момента има една група хора, която става все по-голяма и по-голяма и те проявяват интерес към всички начини и техники за съхраняване, запазване на почвеното плодородие, подобряване на почвеното плодородие, включително и с така най-съвременни средства. Моля ви за съвсем кратки обобщения. Има ли формула за успешно постигане на европейската цел за почвено здраве? Опазване на почвеното здраве. Формулата е да се осъзнае, че функциите, които здравите почви изпълняват, за да осигуряват екосистемните услуги, трябва да бъдат поддържани. В случай на влошаване на тези функции, те трябва да бъдат подобрени. Да. И трябва да има синергия между наука, практика, консултанти, фермери, индустриалци, крайни ползватели на научния продукт, който излиза от нас учените. Госпожа Георгиева. Да, абсолютно съм съгласна с професора Танасова, но за да може, както задавахте ви въпроса, ни до 300 да постигаме цели, да виждаме резултати, много е важно технологията да е достъпна. Тя да е достъпна като финансов ресурс, тя да е достъпна като знание, така че да може да влезе максимално бързо в практиката. Това за мен е ключа. И вече тази достъпност, като бъде дефинирана какво съдържа в себе си, съответно да има израз и отговор въпросите, какво им трябва на фермерите, какво ни им достига, какво би ги мотивирало в по-голяма степен, кое ги възпира, къде са им притесненията, от какви съвети имат необходимост, какво трябва допълнително, за да ги привлечеш, за да ги компенсираш или да ги мотивираш, технологията зряла ли я, има ли я на пазара, на каква цена. Така че това са едни отговори, едни въпроси, които ни задължително трябва да си ги задем, отговори обективни, на които да намериме техните отговори, за да обективно да си ги кажем кои са те, за да може наистина да се гарантират едни достъпни технологии, които фермера да ги препознае и в тази изключително се по-тежка в финансово-икономическо издържение ситуация, в която изпадат последните месеци. Прогнозата е, че няма да е кратко. А те действително да могат да се умеят да вземат балансирани решения в тази посока. Благодаря много на участниците в днешния вебинар, който представи различни гледни точки за значимостта на почвите и подобряване на тяхното плодородие, което е в синхрон с зелената сделка. Благодаря ви. Благодаря за участие. И ние благодарим за поканата. Да, благодаря. Уебинарът е част от информационна кампания по проект Общата селскостопанска политика. Научи повече с финансовата подкрепа на програмата ИМКАП на Европейския съюз.